Много най-много. Прията е тази сутрин в хирургията. Защо? Какво има? Не мога да ви дам повече информация, господине. Ако искате, оставете телефон за връзка или изчакайте. Окей. 0889-378-145. Има ли още? Имам. Мисля, че остра на бъбречна недостатъчно. Пуснахме. Ето го е. Антонио Бандерас. Здравей. Здрасти, как е? Добре, защо си тук? Дойдох да те видя. Майка ти ми каза, че сте оперирали. А, не, нищо сериозно. Апандесит. Много мило, че дойде да ме видиш. Разбира се, винаги ще бъда те. А за другото? За кое? А, да. За писмото, да. Извинявай, че се притискам. Много ми е важно. Ето. Написах го, стана хубаво. Надявам се и на нея да й хареса. Как дигна вещичките този бахос? Това ли? Това е. Ще мина пак. Няма смисъл. Дръж си момичето. Гледайте откраднат живот. Това ти беше към? Още има. Още ли има? Mm-hmm. Къде? Доктор Кръстър, слушам ви. Доктор Кръстър. Здрасти. Да не ти се провали срещата. Напротив. Хареса ли писмото? Още не съм ми го дал. Защо? Сега ще го направя. Опа! Опа! Обичам моментите, в които те гледам. Мога да го правя постоянно. И постоянно се питам дали с теб е така. Защото когато двама души изпитват едно и също един към друг, значи са се намерили и се обичат. Защо ми го четеш? Нали аз съм го писала? Защото е за тебе. Опа! Искаш да кажеш, че... Да. Аз те обичам. Винаги съм те харесал и съм се страхувал, ти го призная. Браво, Бохо. Благодаря ти. Чакай, че изтървах. Разплаках се. Чувствителна и пухкава. Обичам те. Ей, за Бога! Това ли беше? Това. Кажи сега нещо на твоите фенове. Ще ме гледате пак на друго място. Във влога на Bash Motion. Да. Бога стана актьор. И... Ще кажеш ли, че сте на друго място? Няма да кажеш. Няма. Това е тайна. Няма да изгледи. Ще е новия под прикритие. Какво ще кажеш? Оня полицайчето. Мартинчо. Мартинчо. Его. Дали? Оставих Бухос от татка да се наслаждава на успеха си в сериала. И докато той работи, аз ще отговоря на въпросите от този ден. Почвам отдолу нагоре. Според теб, каква спортна камера е добре като за начало, за аматьори като нас, усмивка? Спортна камера, не знам що искаш точно спортна камера, но GoPro си е класика. В момента са супер ефтини тройките Black Edition, примерно втора ръка. Аз бих си взел, нали, ако не държиш да е спортна камера, такава да си я маунтваш на някакви места, Canon 550D, примерно, с китов обектив и карта. Предполагам, че може
целият сетъп да го вземеш за 300 лева и си имаш една прекрасна камера. Коя марка ти харесва повече, Canon или Sony? В момента снимам влога с Canon, последните няколко клипа ги снимах с една камера нова на Sony, така че нямам някакви кой знае какви предпочитания, зависи от моментите и изискванията. Canon, примерно, никой не може да им бие цветовете на кожата, които изкарва. Самата... Как арендва кожа като цяло. Може би закъснях, но какво става с Barbecue Brothers предаването? Монтираме го, донаместваме го, скоро ще ви споделя, ще се чуя. Оф, чуя с къде си подпра ръката. Така. Тук някой ми предлага да качвам по два пъти в седмицата. Не ме кефи този вариант, предпочитам всеки ден. А как пишеш концепции за клипове? Предварително въпросителен. И как като цяло изглежда една концепция на бял лист? Слушам песента дълго време и се опитвам да ме вдъхнови някакси, да ми даде една посока, едно чувство. И това чувство се опитам да го асоциирам с някаква, с някакво действие, някаква картинка, някакво настроение всъщност. Опитвам да си представя чувството, което ми дава песента, с какво действие го асоциирам, така да го кажа, може би. Получих SMS за синята зона долу пред Бухос. Сега ще пратя още един. Как се запознал с Васе? С Васе се запознах в офиса на Virginia Records. Бухос аз го намерих във Facebook. С Джем се познаваме от страшно много време. Снимах му клипа Искам с Алекс Пи. И лека по лека по стечение на обстоятелствата си станахме екип. Някога имало ли е спор между теб и някой изпълнител от такава степен, че да стигне до физическа саморазправа? Не. Надявам се никога да няма. Патрулката в клипа на Сантра Етан Сколев, как можехте да пръскате със спрей по нея? Васе намери някакви спрейове, които когато изсъхнат стават като като винил по-скоро. Пръска се боя, изсъхва и после се отлепя. Това е краткият отговор. Какво прави Бохоз в Откраднат живот? Замества актьор, който не се е справил добре, така разбрах. Или ми предложи някоя GoPro камера, възможно най-ефтината. Що не направите някои клипче на ТП-тата в Пловдив? Снимали сме на ТП-тата, пак ще снимаме скоро там. Не мога да ти предложа GoPro камера, зависи за какво ти трябва точно. Аз последно си бях поръчал една 30-доларова мини камера от AliExpress. Много е зле качеството. Но GoPro-та всякакви. И в OLX, и нови, и така нататък. Какво мислиш за модата на OneShot видеята? Аз не си спомням да си правил OneShot видео. Правил съм OneShot видео 2011 или 2012. На Криско, Разрешена любов се казва. Това е първото българско OneShot видео всъщност. Няколко, 2-3 години преди Facing the Sun. Ще стигне ли до момент, в който не е изпълнител да търсят режисьорът, а вие да трябва да го правите и да се нацаквате един друг с концепция, бюджет, време за изпълнение и т.н. Интересно ми е мнението ти просто. Може би има някакво нацакване. Доста от изпълнителите пращат песни и въпроси за концепции до няколко режисьора, до няколко екипа и ние им връщаме варианти. Мога да ти направя това, това ще излезе толкова пари и така нататък, и вече изпълнителя си решава. Това е просто една бизнес оферта и човека приема най-изгодната за него. Така че няма надцакване. Издай една твоя мечта, ако ти желаеш и смяташ, че няма кой да ти открадне мечта. Да имам малка спретната каштурка в Гърция на плажа. Успехи напред с снимките на новия клип.
Пиеса, според мен е хубаво за блок номер 100 да се обръснеш като вид жертвоприношение. Добре, ще го помисля. Според теб, коя или кои са най-добрите ти продукции? Доста клипове си харесвам. Доста клипове не си харесвам. Понякога е обратно, понякога в момента ми харесват много, след една седмица не ми харесват въобще. И така, според настроение, горд съм с всеки един мой клип, който съм направил. Заснемал ли си ваншот клип? Да, заснемал съм. На Криско, Разрешена любов се казваше песента, първия български ваншот клип. С бюджет до 1000 лева, каква джаджа мога да си взема за стабилизиране на видеото? Flycam. Flycam Nano. Качи снимка като малък да те видим с коса. Добре, ще го направя. Интересни въпроси ми дойдоха на ум. Някога отказвал ли си да снимаш клип за някой изпълнител заради твърде големи различия в разбирането? Отказвал съм да снимам, да. Някой път не ми е харесвала песента, понякога не е имало достатъчно бюджет да направим нещо качествено. Хората са искали някакви магии за никакви пари, в смисъл хора, които не са запознати с това какво представлява видеопродукцията, си мислят, че всичко е много лесно и евтино. Звъни ми ли като от логопед, сега му вдигам и пак ще се чу. Така, докъде стигнах? Да, по-често на теб ли се налага да клякаш пред желанието на изпълнителите или те пред твоите, що се отнасят до клипа? Може би по-често аз клякам пред желанията на изпълнителите и в последствие те разбират, че аз съм бил прав. Но понякога ме слушат... Не знам, мисля, че е по-равно. Разкажи ми малко повече подробности относно организацията и заснемането на клипа Аромата ти. Как заснети кадрите от въздуха? С дрон. Хореографията, джетове и яхти. Там има доста постпродукция. Сцената и делфините, монтаж ли е? Монтаж е, да. Какво точно имаш предвид, когато кажеш, че отиваме да оправяме цветове? Така. Всички професионални камери имат така наречените сурови кадри. Суровите кадри са с много намален контраст, много измити цветове и позволяват една постпродукционна обработка да може да направим кадрите да изглеждат така, както на нас ни харесва. Колко контраст да има в черното, колко контраст да има в бялото, цветовете в коя посока да са по-студени, по-топли и така нататък. Това е най-лесният вариант за обяснение, за да може да кадрите да носят едно определено настроение, така да го кажа. Как намирате, подбирате модели, танцори, статисти в клиповете? Какъв е реда? Как им се заплаща, например, на час или на ден? Най-често на ден и оговорка. Намираме ги във Facebook. Общо взето. Решаваме посоката, какъв човек точно търсим, за какво ни трябва, какво трябва да прави в клипа. И ако не можем да намерим някой наш познат във Facebook, тогава се обръщаме към професионална агенция за кастинги и ги намираме така. Като ходиш по местата да събираш техника, защо не ползваш куриери от до София? Пестиш време, гориво, пари, нещо, което никой не може да ти плати. Много си прав. Много си прав. Ще опитам. Доста често, понеже техниката е много скъпа и се притесняваме от това, но ще опитам някакъв такъв вариант. Здрасти, баше, кой беше красавицата във влога с Димчо? Това е Веси, неговата приятелка, неговата жена. Как реши да участваш в песента на The Animation Family and Friends? Просто отидох в студиото, чух инструментала, казаха ми, че записват една обща песен, влязох в кабинката, написах един текст и песента излезе. Аз искам да попитам каква е ролята на рекордера. Рекордера записва малко по-некомпресирани кадри и позволяват по-добър контрол на цветовете в последствие, така да го кажа. Това
това е за сега. По-късно пак ще няма отговори. Да. Аз съм в този публик чат, в твоя чест, хаштаг на Санта Ренаско Колев. И си говорим за клипа. Клипа направи 1 милион гледания. И ме поканиха в чата си и ми задават някакви въпроси. И така. Влезте в чата и гледайте.